Шуменският университет епископ Константин Преславски избира ректор. Общото събрание започна работа с кворум от 2/3. За нов 4-годишен мандат се кандидатира досегашният ректор професор Георги Колев, като изборът е с тайно гласуване. Финансова стабилност, утвърждаване авторитета на висшето училище и развитие на академичния състав са успехите на ръководството, които открои преди началото на изборната процедура професор Георги Колев. Критерии за работата на всеки един от ресорите е именно каква оценка ще ни дадат институционалната акредитация нашите колеги, които миналата седмица се заминаха, бяха тук 8 човека от различни вузови в България. И преди да тръгнат на заключителното заседание, казаха, че има много висок ръст във всяко едно направление за последните 4 години. Така че за мен това е оценката. Кадровото обезпечаване, осигуряването на оптимално добри условия за академично и научно израстване на преподавателите остават водещи приоритети през следващите 4 години, каза професор Георги Колев. И разбира се, качествено учебен процес, който при нас е от първата до последната година е приоритет. Процедурата за избор на ректор започна след отчетите на ректорското ръководство и представянето на програмата за нов мандат. По списък право да гласуват имат 260 членове на общото събрание. За легитимен избор са необходими 50 на 100 плюс 1 от гласовете на присъстващите. Висшият колективен орган на Шуменския университет ще определи днес съставите на академичния и контролния съвет.